Този клип достига до вас благодарение на Adobe. Линк в описанието. Pro is here, дами и господа! Premiere Pro е тук! Отново за действие! Със съдействието на Пенко си, разбира се! Не, базикам се, нека да обясня историята накратко. Вчера станах с целта, че Premiere Pro ще си я върна. Няма как тя да избяга от мен. Затова, когато се върнах от Daskal, веднага седнах и потърсих много сайтове, които обясняват как да използваме Premiere Pro без да го купуваме. И стигнах до факта, че няма как да го ползвате без да не го купите. Което беше много разочароващата новина. Обаче, имаме и втори. Premiere Pro гнав за мунда, но мога да го използвам само 30 дена. Пробен вариант. Аз съм го ползвал така, че вече няма как да го ползвам. С това, намерих сайт, който платих 2 долара, за да ми пратят кодове, които ще архивират програмата. И си бях... Дигнах си веждата. Бам. И бях скептично настроен срещу тази идея, но... Стана, дами и господа! Имам Premiere Pro. И микрофонът ми е угасна, може би, защото няма батерия. Имаме. Така, сигурно се чуете какво е толкова специалното на програмата, че правя специален бонус клип. Така, да речем, че някой сряда от месеца ще има бонус клип. Така, виждате каквото виждам аз. Правим нов Scene Squaze. Настройките си, окей. И това е Adobe Premiere CC, Adobe Premiere CC, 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 не знам. Айде да речем Adobe Premiere CC 2014, т.е. 2014. Да речем, сега ще домъкна, така, нека си харесам едно клипче, някъде от моите файлове. Чакай сега, видео бета, тук. Ще си харесаме. Ето този клип. Сега го... майка. Тук аз трябва да си я персонализирам, което е много лошо. Сега ако ми заради, импорт файл. Компютър ми носи това в момента за тази програма, защото тя е мощничка. Така, сложих този клип, който е на Веско Маринов и е 9169. Случайност? Не мисля. Сега хващате и го слагате тук. Така. Ето, това е клипа. Мога да бъга. Да, смисъл самата програма много ще товари, ако пипна процесора ми пари. Да. Но като цяло това е програмата на Adobe Premiere CC. Ето тук, ако цъкнете два пъти на клипа, може да приближите и може да видите Веско как пее. Но тази програма е много специална за мен, защото един месец я ползвах и точно когато я ползвах, се влюбих в Megan Fox. Сега какво има общо Megan Fox и Premiere Pro, ми не знам. Този клип остава да ви да напишете какво общо между Premiere Pro и Megan Fox. Сега 10 секунди ви оставам. Ай, чакам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Общото между тази програма и Megan Fox е, че когато аз тази програма я ползвах по-продължително, т.е. март месец тази година, аз се влюбих в Megan Fox. Общото е, че тази програма и Megan Fox, аз се влюбих в тях в един и същ ден, което значи, че Megan Fox е Premiere Pro. Megan Fox се създава Premiere Pro от CC. Предвредното ми мислене не води до никъде, госпожо. Adobe Megan Premiere Pro Fox CC. Adobe Megan Premiere Pro Fox CC. Добре, много яко име. Но като цяло това е програмата страхотна, следващия клипа ще правя с нея. Преди съм си правил клиповете с нея, много се влюбих в тази програма и тази листица ми седи на десктоп. А това
И като цяло нищо особено, но дано клипа ви харесва, може да се абонирате канала ми, там може да видите предишното видео и вече сме с Adobe Megan Premiere Pro Fox CC 2014. Не 15, ами 14, защото кодовете бяха за нея. Ай.